абсолютно действащ. Пусти телефона! Гръб към мен, гръб към мен. Ръцете горе. Не мърдай! Белезници. Господин Тонев, ще бъдете обвинен, имате право престъпление корупционно. Тъй като сте си абсолютен престъпник, колеги, като на всеки един престъпник, както трябва. Долу на земята. Колене. Стана на колене. Долу на колене. Сега съм сам. Долу, долу, всички са долу, долу, долу. Един млад мъж от улицата, с марихуаната в устата, с желязото в ръката. Това ли е бъдещето ни, братле? Всички ние пешки искаме да сме крале, нахъсени от хиляди улични легенди. С алкохол и дрога вкарваме си Дисниленди в главата, мислейки си, че сме в играта, но събираме трохите от земята, няма време, казва. Ускоряваме нещата, нарушаваме правилата и запаваме искрата на войната, а всеки има интереси. Кой се и кой не се е месия, ти стреси, излез и за милост помоли големите, а дали ще мине номера, дали не знам. Всеки има свои плани и основания, може някой да ти готви съболезнования. Как е бати и се наредиха нещата, той път параноята не е от тревата, сетивата са ти на 100%, а ти чакаш момента, когато някой ще изкрещи долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ми скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ми скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ми скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ми скивам. Както каза, всички искаме да сме крале, но колко от нас имат качества за това и колко не. Може би е по-добре да преценим вечите си, без да сме вкарали алкохол един в главите си, редите си бъдещето, но не преценявате с кого да се и с кого да не се бавате. Давате кинтите, вземате патлаците, с тях ви идва сила и се ражда спераците. Кацате по ъглите на кварталите, дърпате баталите, правите скандалите, вземате си херо, пълно с букучи за петачка и се кефите като хлапета за павачка. Кепите 2-3 стерея от коли, направите още няколко от тея бели. Спри, викам скри тея пари, не видиш ли, че вече сте станали звезди? Ама не, докато чингелите ви спрат и за два шипани и джойнта ви преберат. И свирики на пияното с постелените пръсти, всеки един от вас се кръсти. Колко съжалява и какво ли не дава, за да върне времето назад. Ама не става, остават само хубавите спомени, как да сочило Макаров, чингето ти крещи долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ви скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ви скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ви скивам долу. Всички долу, нагоре, ръцете да ви скивам. Гепи Дог, върни баса, специален поздрав за ние 6-та класа. Какво да правим, че понякога ставаме звезди? Всички тестваме с цел да прави пари. Дилър от квартал Запад или ченчеджия, от Токайто безкруполен Делавайраджия, от град Махала, луда глава, от райончик Салони, Ставропол, Аравол, Питбул, от комплекс Младост, Комарджия, от Марица, Хърдак Съжица, от Чантик, от манастирите Сводник, или просто от квартала с площадката преди канала Негодник. Един град, в който всеки млад терикат живее в собствения си газдащи свят. Едни звезди ограти от светлините на прожекторите от начингелите колите. Долу,